А ако искате да научите повече за демографската политика, дълготрайната финансова стабилност и държавно управление, ви представям книгата NextBG. Тук ще откриете разказ за економическата история на българския преход с акцент върху изборът и решенията, които стоят пред нас. Книгата изследва и предлага решения за проблемите с демографията, финансовата стабилност, цивилизационният избор и опазването на границите от мигрантски кризи. А ако искате и вие да разберете повече за това как България може да се модернизира и какви са опциите пред следващото поколение политици на страната, то книгата на Николай Василев, NextBG, книга за реформатори, ястреби и штъркели е подходяща за вас.